Това е историята на един провинциален отбор, който доминира в най-високия ешелон на българския футбол в продължение на години. А днес играе във втора лига с променено име и вероятно е забравен от множество фенове на играта у нас. Отборът е основан през 1921 година под името Хисаря. Преди началото на сезон 1996-97 бизнесменът Гриша Ганчев взима отбора под опеката си и го преименува на Литекс на името на фирмата си Литекс Комерс. След почти пълна замяна на футболистите, един от най-забележимите трансфери е привличането на капитана на действащия шампион на България Славия София Стефан Колев. Литекс печели безапелационно първото място в Б група с над 10 точки повече от класиралият се на второ място и отново се завръща сред елитните клубове. По време на престоя си в Б група Литекс побеждава последователно от ЦСК в контрола с 2-0. Славия за купата на професионалната футболна лига с общ резултат 4-3 се класира напред. Нефтохимик в Бургас с 2-1 за купата на България и Левски в Ловеч с 2-0. Обаче следва скандално отпадане след скандален матч в София, завършил 1-4 с гол в 98-та минута. В А група Литекс веднага печели първата си шампионска титла, завършвайки с 5 точки пред Левски София, а за купата е скандално отстранен след победа 3-1 над ЦСК като гост и служебна загуба 0-3 заради нередовна картотека на Радостин Кишишев. Заради скандала с Кишишев е внесена и жалба от ръководството на Левски София. От актива на тима са отнети 2 точки. Служебни загуби са им присъдени в мачовете срещу Левски София и Левски Кюстендил, завършили съответно 1-1 и 0-0. Постижението на Литекс е прецедент до този момент в футболната история в световен мащаб, като подобно нещо са постигали само още няколко отбора. Любопитен факт е, че германският отбор Кайзерслаутерн успява да стори същото, а именно да стане шампион веднага след като се е класирал в най-високото ниво на футбол в страната си в същия сезон. Полузащитникът на ловешкия тим Стойчо Стоилов е удостоен с приза за най-добър играч в А група. На полусезона нападателят на оранжевите Стефан Юруков води голмайсторската ранглиста в А група с 13 попадения, но е продаден на турският Газиант заедно с Димчо Беляков. Дебютът на Литекс в европейските клубни турнири също стартира успешно, отстранявайки шведският Халмщад в първи квалификационен кръг за Шампионската лига след победа 2-0 в първия матч. Това се явява и първа официална международна среща за клуба в неговата история, а първият европейски гол е дело на албанският нападател Албан Буши. И загуба 1-2 в ответният сблъсък с решаващ гол на резервата Стефан Юруков. Във вторият кръг неопитността на ловешките футболисти в международни мачове си казва думата и Литекс е лесно отстранен от турският Гранд Спартак Москва след 0-5 и 2-6 в реванша. Домакинските мачове от турнира се играят в Бургас, тъй като стадионът повече не е лицензиран от УЕФА по това време. Следващият сезон Литекс дублира успеха си в българското първенство, като печели шампионата за втори пореден път, с което става единственият провинциален отбор направил подобно нещо до тогава. Достига и до финал за купата, загубен от ЦСК София с 0-1. Димчо Беляков грабва наградата за голмайстор на група с 21 отбелязани гола, а за най-добър играч е обявен албанският халф на Ловченли Алтин Хаджи, заедно с нападателя на Левски Георги Бачев. В актива си Литекс има още 4 купи на България. През 2001 след победа на финала на Двеобъщ с 0-1 в продължението, след като по път са отстранени последователно ЦСК и Левски с обща голова разлика 7-2 от 4-те мача. През 2004 след победа на Дуспи над отбора на ЦСК София след 2-2 в редовното време и изгонен футболист на Ловченли в 41-та минута. По пътят към купата отстранен бъдещият шампион на България Локомотив Пловдив. И през 2008 победа на финала на Черно море Варна с 1-0, след като на четвъртфинал отстранен Левски София с 4-3 след изпълнение на Дуспи, а в герой на матча се превръща вратаря Тодор Тодоров, спасил 2 от тях. Оранжевите са и актуалният носител на купата през 2009, когато в финала срещат отстранилият ЦСК и Левски отбор на Пирин Благоевград. Срещата се играе на столичния стадион Георгия Спарухов, а Литекс печели трофея след класическа победа с 3-0. Головете отбелязват Вилфред Нифлор, Дока и Крумби Бишков. Ловешкият клуб нанася най-голямата загуба на ЦСК в историята на българския футбол. 8-0 на 29 ноември 1998 година в Ловеч.
На 16 декември 2015 Литекс е изваден от А-група заради нерегламентирано изваждане на отбора в края на първото полувреме в мача срещу Левски София. Отборът доиграва мачовете си от турнира за Купата на България, където отпада на полуфинал от отбора на Монтана. На 2 юни 2016 юридическото лице, представляващо ПФК Литекс Ловеч, променя юридическата си структура от професионален футболен клуб Литекс Ловеч АД на професионален футболен клуб ЦСК-София ЕАД. На същия ден юридическото лице на ПФК Чавдар Етрополе, ПФК Чавдар АД, се преструктурира на ПФК ЦСК 1948 АД, като той е вписано като едноличен собственик на ПФК ЦСК-София ЕАД. Като собственици на ПФК ЦСК 1948 АД са вписани Христо Стоичков, Юлиан Нинджов и Гриша Ганчев. На 7 юни Българският футболен съюз обявява, че това юридическо лице е подало документи за участие в новосформираната първа професионална футболна лига като ПФК ЦСК София. На 21 юли 2016 отбора на Литекс Ловеч е възстановен и започва подготовка за предстоящия сезон в трета аматьорска футболна лига. За треньор е назначен клубната легенда Живко Желев. Отбора е съставен главно от играчи от детско-юношеската гарнитура на клуба. На 15 август 2016 е закупен лиценза на ОФК Ботев Луковит, за да може отбора да се включи в северо-западната трета лига. Отборът на Ботев Луковит по-късно се включва в областната група. Веднага е извоювана победа в групата и през сезон 2017-2018 Литекс се завръща при професионалистите във втора професионална лига.